Албания призна българската етническа общност. Това се случва след дългогодишни дипломатически усилия и въпреки сериозната съпротива. Добро утро на доцент Весела Тончева, изследовател на българската етническа общност в Албания, и на Юлиан Ангелов, секретар на парламентарната група на Обединени патриоти и заместник-председател на ВМРО. Добре дошли. Добре. Да обясним най-напред, защо за нас е толкова важно, че Албания призна съществуването на българско етническо малцинство. За българска държава е важно това, защото показва всъщност какви хора живеят на запад от българската граница. Тоест, всички тези спорове, които се водят след Втората световна война насам, дали има македонци, дали няма македонци, дали това е решение на Коминтерна и така нататък, всъщност признаването на българите в Албания показва, че в тази част на Балканския полуостров живеят българи, а не някакви други. От тази гледна точка това е една историческа така справедлива истина, която беше призната. Още повече, че тази така битка за това българите да бъдат признати в Албания е още от след когато Албания стане независима след Балканските войни до ден днешен. Да припомним, че България е една, даже май първата държава, която признава независима Албания. Естествено, България, включително и една от първите, които подкрепи подкрепи Албания и за НАТО, България беше една от първите държави, които призна и Косово. Но в крайна сметка имаше така пропуски в българската дипломация последните три десетилетия, за да използват тези различни моменти, за да бъдат признати и българите в Албания, и в Косово включително. Но благодарение на ентусиасти, които повече от две десетилетия работиха с българите в Албания, и като госпожа Тончева, и като така дружеството на спелеолозите в България, и Таня Мангалакова, и много други хора, които и телевизионен център Благоевград включително, които направиха първият филм за българите в Албания след първите години на демокрацията, всъщност българското общество разбра, че има българи там, защото хората не знаеха, че има местно българско население в Албания. И благодарение на тези ентусиасти, които работиха там на терен и помагаха на българите в Албания да не бъдат асимилирани, така или иначе българските политици и дипломация беше принудена, заедно и с това, че българите там и българските организации последните години станаха много активни, бяха принудени да направят така, че да се застъпят за българското малцинство и то да бъде признато. Това е факт. Да. Какво интересно се открива и какво отличава българското малцинство в Албания от тези, които са от други места, включително и от нас? Отличава ли ги понеже, например, от тези, които са в Македония? Сега да. Аз съм изследовател, който, както и господин Ангелов отбеляза, наистина години наред, поне аз от 10 години се занимавам с това нещо, и много хора бяха ангажирани с... Бих искала да се захвана просто от думата и ще ви разкажа и за особеностите, и за всичко, което съм видяла и написала, и усетила, преживяла и научила всъщност за тези хора. Ще ми се наистина да отдадем заслуженото и на Алексей Жалов, спелеолог, който всъщност той по някакъв начин попадна за първи път там. Асоциация за етнология, антропология и фолклористика ОНГЛ, което са неправителствена организация, но всъщност оттам тръгна всъщност цялата работа и ме привлякоха и мене като представител на Българската академия на науките. Аз пък привлякох и хора от моя институт за етнология и фолклористика. Тоест, всичките тия години ние сме били там. Един път, два пъти, три пъти, до четири пъти в годината съм била аз в Албания при тези хора. Дали в Голубърдо, дали в Гора, дали в Преспа. Това са областите, в които всъщност са останали нашите сънародници. Какво ги отличава? Първо трябва да кажем, че наистина преди малко повече от 100 години те остават там след Балканските войни, не по своя воля. Биват изолирани, биват откъснати. Попадат в един чуждоезичен и чуждоетничен контекст. Значи, те трябва да живеят в една албанска държава, стават едни албански граждани, да учат един много труден албански език, който аз за тия 10 години, трябва да ви кажа, че на пръстите ми се бъдат думите, които успях да науча. Тоест, изведнъж те трябва да съхранят себе си, да живеят наистина общностно, така, как да кажа, поддържащо се, за да могат да оцелеят, за да могат да запазят своето самосъзнание, своите традиции, своите песни, своя език, своите обичаи. И те го правят. Защото от една страна живеят наистина изолирано и Гора, и Голубърдо, са едни области, които са... Те живеят в високи планини,
път няма като хората и до ден днешен. Сега вече инфраструктурата се подобрява. Живели са в един тежък режим, особено след 44-та година. Режима на Емер Ходжа, затворени граници, невъзможно за общуване със света, бункери насякъде по нивите им и сред селата им. Благодарение на това, ние днес, аз като етнолог и ние всички, които сме изследвали, и Таня Мангалакова включително, която пък е журналист и също много активно работеше там, ние се срещаме с една култура, която и с една съхраненост на традициите и на наследеното знание, което при нас е изгубено преди, да кажем, ни 150 години. Ние се връщаме назад във времето. Там сватбата трае една седмица. Там все още се оплаква на погребение. Там на Гиргьов ден се пеят песни, берат се билки, ритуалите. Всичко това е там живо. И ако трябва да кажем каква е разликата, ще кажа, че тези хора наистина все още вярват в това, че извършвайки ритуала, нещата ще се случат по-добре, по добрия начин. Ще предизвикат плодородието, пълнотата, благодата, децата в къщата. Нещо, което ние струваме се вече по-скоро го правиме като възстановка. По-скоро го реконструираме. И аз мисля, че това е една сила на тия хора. Наистина 100 години да оцелея там и да се стигне до днес, когато вече официално са признати. И вече мисля, че връзката с България и благодарение на политиците и на всичко това, което се случи като стъпки, като преговори, като политически акт, връзката с България вече ще бъде и по-важна и за нас, и за тях, и мисля и по-силна. Как трябва обаче да се грижим за защита на правата и на интересите на тези хора? Винаги тук на Балканите сме имали този проблем. Всяка държава има претенции към другата, че там нещо около нейното малцинство не е наред. Аз бих казал, за съжаление, българската политика от Втората световна война насам не е била така насочена спрямо българските малцинства зад граници и защитата им, както последните години. Така че казвам за съжаление, защото реално българска държава не се грижи за българите зад граница. Без значение дали са от старите общности, дали от новата емиграция. Но мисля, че в Албания няма никакъв проблем. Самото албанско общество и албанците са добронамерени и добре настроени към България. С Албания не сме имали никога проблем. Напротив, дори когато Сърбия окупира Македония, българите и албанците дигат Охридско-Дебърското въстание, да могат да защитат своите права заедно. Българите и албанците се борят срещу сръбската окупация. Така че специално за Албания смятам, че няма да има проблем българското малцинство от гледна точка на това албанската държава да го притеснява по някакъв начин. Иначе последните години бих казал, че и Министерството на образованието и Държавната агенция за българите в чужбина, а и ред други институции, включително и Външно министерство, наистина подпомагат и помагат на българските общности. Там бяха направени събота-неделни училища. Повече от 60 студенти всяка година записваме в нашите университети от българчета от Албания. Бяха отпуснати от Външно министерство средства за различни инфраструктури там, където живеят българска общност. Сега също има такива проекти за изграждане на пътищата до селата, където живеят именно тези българи. Така че от тук насетне мисля, че вече когато българите официално са признати в Албания, наистина българска държава няма да намери отпор от страна на албанската, ще позволи албанската държава да направи българската да се грижи за малцинството. Още повече, че този закон, който беше приет в албанския парламент, дава възможност и албанската държава да подпомага самите малцинства, т.е. българските организации там ще могат да се възползват и от средства, включително и от дейности, които албанската държава също ще им осигури, за да могат да съхранят своя обичай, език, традиции, бит и така нататък. Така че тази гледна точка, мисля, че перспективите за българската общност в Албания са добри. Мога да кажа само, че има различни оценки за това какъв е броя на българите в Албания. Между различни оценки е между 50 и 150 хиляди човека, тези, които са потомци на българите. Една част от тях са мюсюлмани, една част от тях са християни. Но те не се делят на това дали са християни или мюсюлмани, те се чувстват българи. И за нас това е важно всъщност. Как можем всъщност точно това да уточним между 50 и 150 хиляди с помощта на изследвания като вашите, да уточним по-точно каква е така, каква е тежестта на тази етническа група? Трудно може да се отговори на този въпрос, защото моите механизми, с които аз изследвам,
са срещи наистина с много хора и обиколки на много села. И аз навсякъде наистина питам колко къщи имате. Така, така ми отговарят. Имаме 15 къщи, които са, да кажем, в момента обитаеми, защото има доста от селата, в които има и необитаеми къщи, но има и живи села. Трудно може да се каже, ако има статистика, официалната статистика в Албания, но така, пак това е много, много деликатна тема. Още повече, че нашите хора там са както селата, така и в градовете. Особено след демократичните промени, те се преместват да живеят в градовете, тъй като се разпада кооперативната система, както и тук. И в Тирана има, твърди се, че има 700 къщи, например, на хората от Голо Бърдо, защото те са потомствени строители и сами си строят къщите. Били са известни в цялата Османска империя, са пътували и са строели, са били познати като майстори, така. Такава е думата, която употребяват. Твърди се, че в Тирана има 700 къщи, в Дурас, в Фиер, в горе пък гораните, в Кукас. Те са и горбечи били, т.е. пътували са за сезонните трудови миграции. И сега горбечиството го има. Ходят по Европа, работят, връщат се. Т.е. картината е много динамична и в този смисъл едва ли може да се отговори еднозначно. Но на мен се струва по-важно и това, което господин Ангелов казва, че те в албанска среда не са имали проблеми. Разбира се, по време на тоталитарния режим, както и тук. На Енвер Ходжа. На Енвер Ходжа. Разбира се, не е било, даже те са ми разказвали, не е било препоръчително на пазара да се говори на нашия език. Нали? Така, хайде да не афишираме много, но натиск върху тях не е оказван. А дипломатическите отношения между България и Албания датират още от 1914 година. Тоест, малко след създаването на независимо, обявяването на независима Албания, България и Албания години, си общуват. Да, България и Албания си общуват. Да не говорим пък за този период между 1913 и 1939, началото на Втората световна война. България има контакт с тия хора. Има купища документи. Професор Светлозар Елдъров има една книга, която от Държавния архив са извадени всички писма и документи, които са вървели между България и българите от Голо Бърдо, при гораните, от преспанци. Те пишат писма, че искат български учители, че искат български. Тоест, много силно е било заявяването на тяхната българска идентичност и на тяхното така българско осъзнаване, мислене за себе си и търсене на връзката с България. Разбира се, после малко нещата се променят, но пак ще кажа, Балканите сме така едно много интересно място, много динамично, сменя се картата на Балканите, сменят се режими. Важното е наистина, че сега, особено след демокрацията, ние възстановихме контакта с тия хора. На какви социални позиции са те в Албания? Колко високо в обществото, например, с колко най-високо поставен социално човек сте се срещали в български корени? Беше председател на албанския парламент дори. Моля? Беше председател на албанския парламент дори с български происход. Кой той? Господин Докля. Да. Да. Което мисля е една висока позиция. Да. А не, аз бих дала за пример... Неговият племенник е в Народния театър тук в София, нали? Така че... Широки е диапазона на това нещо, но при всички положения има и образовани хора. Тоест, това, че има хора, които живеят и по селата ми, и в Голема Острени има гимназия. Приятелско семейство от Голема Острени в Голо Бърдо. Тя е преподавател по география и по история в училището Дишка. Патриархално устроени ли са? Или... Да, да. Има го това нещо като така семейното, патриархалното мислене, но това е част от традиционния начин на живот, който... Аз за това ви питах, защото казвам, че се връщате 150 години назад в традицията, ами, в да, обичаите. Да, в обичаите, в съхранеността им, в функционирането им още днес. Да, патриархални са, но аз мисля, че това е хубава характеристика. Това е добро качество, не е лошо качество. Е, разбира се, сега колкото... по-семейно настроени хора, колкото по-висока раждаемост, толкова по-добре за всяка една нация. Поне аз така си мисля. Не знам, може така, да съм леко старомоден. Това се забелязва навсякъде, където живеят българи в Албания. Навсякъде тези отношения са останали, семейните уважения към по-възрастните. Това да се почитат традициите, обичаите, това да се изслушват хората, ако ще. Защото ние в България сме стикнали сега да се надговаряме един друг. Да се прекъсваме. Да, да се прекъсваме. При тях има уважението, го има. Чуждото мнение. Нали, отделно пък самите обичаи и традиции, когато на събора, например, на съответното село събират всички без значение къде са по света, те се връщат обратно там, за да уважат празника на населеното място. Нали.
Така че, наистина това са неща, които може да гледаме, нали, някой може да гледа така отгоре нещата, казват, тия много са изостанали. Не, напротив, това е хубавото при тези българи, че те показват какви са били българите преди години и че това е нещо, което сме го загубили ние в България, а това е ценност наистина, която може да направи така, че цялата държава да върви напред, когато има уважение, когато има зачитане на традиции, обичаи на по-възрастните хора, както трябва да бъде. И искам да добавя само това, което каза госпожа Тончева. Може би в тези села, които са в днешно време, които се знае, че са български села, има много по-малко българи останали в тях да живеят, отколкото във вътрешността на Албания. В една Тирана може би са над 10-15 хиляди, да не кажа и повече като бройка. В един Елбасан, който е втория по големина град в Албания, около, твърда, че около 30% от населението са преселници от Колбърдо. В самата вътрешност на Албания наистина има вече страшно много българи, които живеят. И се надявам наистина да може българските организации да обхванат и тези хора, и тези хора да бъдат съхранени в тези големи градове. Защото, както каза госпожа Тончева, наистина тези села започват вече да се обезлюдяват. Някои от селата почти няма хора. За съжаление го казвам, но ние го виждаме и в България това нещо. И тук може би ще бъде ролята и на българската държава наистина да подпомага и да отдели средства инфраструктурно да помогне на тези региони, за да може хората да останат на място, а не да правят вътрешна миграция в Албания или в чужбина. Вчера си разговаряхме тук с Боби Бобев и с Коста Филипов и на двамата им е било леко пристегнато миналата седмица, че така може да се отложи въпроса за след изборите в Македония. Тази македонска съпротива, дългогодишна, срещу признаването на българското малцинство в Албания, на какво се дължи? И как успяхме да в един много кратък период от време да постигнем тези две неща? Подписването на договора за добросъседство с Македония и признаването на българската етническа общност в Албания. Когато едно управление на държава има непроменлива позиция и настоява за определени неща да се случат, и когато има единомислие в действията на политиците, на държавата, на институциите, нещата се случват. Просто оцелихме момента, в който и българското правителство, и българския парламент, включително и ситуацията с Македония, новото правителство там, и ситуацията с това, че нов закон в Албания се гласува за малцинствата, това стечение на обстоятелствата и факта, че наистина българските политици бяха обединени по този въпрос, нещата се случиха. Защото видяхте, че през де-факто политическите действия са последните 3 години за това българите в Албания да бъдат защитени тяхните права. Това е факт. И чест прави и на премиера включително, и на външната министърка, и на председателката на външната комисия на българския парламент, и на Държавната агенция за българите в чужбина, които наистина се застъпиха твърдо и заявиха, че трябва да бъде признато българското малцинство. Трябва да споменем и факта, че господин Джамбаски и господин Ковачев като евродепутати спомогнаха също така в европейските доклади за развитието на Албания да бъде включено именно това като теза, че трябва да признаят българско малцинство, за да може Албания изобщо да води преговори за Европейския съюз. Така че когато и учени, и политици, изобщо и институциите се обединят за една кауза, тя води до резултат. И затова този резултат беше постигнат. Съпротива от страна на Македония като официална съпротива нямаше до толкова, защото има ново правителство в Македония, което заяви, че ще води добра политика и добри отношения с България. Аз говоря за този факт, и поради този факт нямаше и съпротива от страна на официално Скопие. Имаше съпротива, естествено, от кръгове, които са така цял живот са прехранвали от това да плюят по България, да се борят срещу българщината, но те този път бяха в слаба позиция и не успяха да повлияят на този процес. Още повече, че дори представителите на гръцкото малцинство в Албания, навсякъде по студия там заявяваха, че всъщност македонци не съществува и македонски народ и няма такова нещо. Дори другите малцинства де-факто подкрепиха признаването на българското малцинство в Албания. Сега, интересното е обаче, че местните избори в Македония ги загуби ВМРО, която така опря кампанията си изцяло на тезата срещу договора за добросъседство срещу България. Което е абсурдно. Една партия, която носи името ВМРО, да говори срещу България. Това е
Просто, как да кажа, това е от нещата, които в днешно време може да очудите всеки един изследовател и историк, защото все пак ВМРО е създадено за служението на българите в Македония и Тракия. Но като всяко нещо в Република Македония, всичко се изкривява до безкрайност. И всъщност ВМРО от една партия, която трябва да защитава или организация правата на българите, се превърна в просръбска партия, което е пълен парадокс. Всъщност всички дейци на ВМРО, които са се борили и са загивали за това да освободят Македония от сръбски окупатор, всъщност тяхната памет е предадена от така днешните гореевисти, които са в ВМРО ДПМН. И за нас това е абсурдно. Но в крайна сметка видяхте, че гражданите на Македония разбраха, че тази позиция не е правилна. Да, мен това ми направи впечатление. И те загубиха изборите. Да, тоест... това ми направи... местни избори, основното ти послание срещу България и отгоре на всичко ги губиш. Аз като изследовател... Уважаеми господа, искам да ви върна към българското малцинство в Албания. Защото наистина дойде му времето, както и господин Ангелов каза, различни обстоятелства и подходи и пътища доведоха до това нещо, но не беше маловажна и подписката. Искам това да кажа, да върна фокуса към тези хора, които за много кратко време, доколкото знам, събират 3000 подписа, поправете ме ако греша. И това е заявката на тези хора. Значи, България направи своите стъпки, но тези хора дадоха своята заявка, дадоха своя глас за това, че почувствали са, че България искат да бъдат признати и че имат нужда от това признание. Тоест, връзката между България и българите в Албания ще бъде все по-силна, надявам се. Българите там усетиха наистина, че има държава за тях, която ги подкрепя. Искам да спомена така представителите на двете български организации, които направиха това нещо. Един е господин Хаджи Пируши, който е председател на Просперитет за Голо Бърдо, българската организация. Димитър Пандовски, Яни Никола и Ервис Талюри, които са в ръководството на българската организация в Корча. Именно тези две организации, тези четирма човека изнесоха реално събирането на подписи и така дейността, която тези организации правяха през последните години, за да може в Албания да се разбере наистина, че има българи, има кой и че ще поискат своите права. Добре, благодаря ви много за този разговор. 5 секунди до...